За допамина и за допаминовия детокс. Вчера ви обещах, че днес ще си поговорим за това. Как аз като лекар разглеждам допамина? Той е един невротрансмитер. Това е едно нормално, физиологично отделение имаме в мозъка и допамина е невротрансмитер, който подобрява, той се свързва с мотивацията. Знаете ли обаче, че към допамина може да бъде пристрастен човек? Може да се пристрасти към повечето допамин, когато има в повече допамин. И ако трябва да ви говоря като невролог, ще ви говоря за липсата на допамин, за Паркинсоновата болест, за депресиите и това ще бъде нещото, което аз като невролог ще се огранича в това да ви говоря за допамина. Но като холистичен лекар искам да ви обърна внимание на това, че допамина в повишени концентрации не е окей, не е добре да го имаме. А кое повишава и стимулира отделянето на допамин? Непрекъснатото скролване, непрекъснатото престояване в социалните мрежи без повод. Ти ставаш зависим към това, някой лайкнал ли ти е публикацията, някой видял ли ти е публикацията, някой казал ли е нещо по въпроса, нещо ново да видиш и за съседката, и за тази личност, и за тази. И това е една непрекъсната потребност, която ти получаваш и минута през минута си отваряш телефона, за да погледнеш някой дали ти е писал и дали е одобрил публикацията. И когато има такова пристрастяване, не след дълго мозъка просто се уморява. И след това човек изпада в депресия, защото това е едно пренапрягане на концентрацията, на желанието, пренасищане. Аз много искам хората, които са непрекъснато в социалните мрежи, да ви поканя да бъдем заедно в социалните мрежи, но да допринасяме полза за хората, да им дадем информация, да ги информираме как могат да бъдат здрави, как могат да създадат бизнес, да допринасяш с нещо, а не да следиш живота на хората. И в какво се състои допаминовия детокс? Състои се в отделяне. Състои се в това да си дръпнеш назад, да имаш време без устройства, да имаш време, в което да си пренаредиш нещата, да видиш кое е важно за теб, кое не е важно за теб, да разбереш, да си напишеш мечтите, да останеш насаме със себе си. И знаете ли, това може да бъде всеки ден. Може да имате едно такова време. Онова време, което ние наричаме в тъмната стаечка. Да пообщуваме с Създателя си. Да си направим плана за деня. Да започнем деня с благодарност. И да продължим готови за предизвикателствата, които този ден ще ни донесе. Защото днешните избори, днешните ни решения са в резултат на миналите ни избори. И днешния ден ще бъде вчерашен за утрешния ден. Тоест утрешния ден ще си определи от нашите избори днес. И тъй като ние имаме да решаваме нещата, предизвикателствата на деня, ако ние сме балансирани, ако е една спокойна нервна система, един здрав организъм, уверявам ви, че решението на предизвикателствата, изблъскването с предизвикателствата ще бъдат много по-ефективни и решенията ни ще бъдат по-адекватни. Затова започвам деня си с благодарност, с молитва към Господ и безкрайна благодарност. След това отивам и се пия 2 капсули коластра, 2 капсули водорасли, 2 капсули зелена енергия, витамин D, витамин С, с ясното съзнание, че храната ни не е това, което трябва да бъде и аз прибавям на храната си супер храни. След това отивам да спортувам, след това се захващам с работата си. Имам екип голям, който обучавам, провеждаме Zoom срещи, сътрудничам си с другите екипи, имам онлайн консултации. Между другото, може да си запишете такава консултация в платформата Healtico. Там може да заявите консултация с мен, там може да ме намерите като невролог. И така, след обед пък идвам в кабинета. И така имам един прекрасен ден, да, изпълнене с дейности, но това не ме натоварва, защото аз ги планирам нещата. Защото аз съм здрава и съм в тонус да свърша всичко това.
И когато ми казват, не преувеличаваш ли сега, ти с тия продукти лягаш, стяваш с тях, ама как да преувеличавам, те ми осигуриха едно добро качество на живот. Те ни помогнаха детето ни да бъде здраво. Те ни помогнаха, вече на колко години сме и аз и съпруга ми, да ни се налага да пием медикаменти. И ние не даваме пари за медикаменти, ние даваме пари не за болест, а сме избрали да даваме доброволно и предварително пари за здраве. Спортувайки, пиейки продукти на Aquasource, споделяйки с хората ползите от продуктите, това наистина е като един невероятен стимул, което държи душата ми будна и душата ми толкова съм щастлива за това, което мога да направя за хората. Дали всички са съгласни с моето предложение, дали всички ме харесват, няма никакво значение. Аз не мога, в медицината няма как да кажем процент. Може от едно заболяване един човек, 1% да са за разболялите си, но за тези хора е 100% беда. И аз не мога да кажа на колко процента от хората мога да помогна, т.е. позволяват ми да помогна с моята информация, но на тези, които съм успяла, които са ми позволили, които са ми се доверили, за тях ползата, помощта е 100%. Пожелавам ви един прекрасен ден. Имайте си такива периоди на допаминов детокс, без социални мрежи, без електронни устройства около себе си. Отидете в тишина, отделете се, сега следват почивни дни, вземете един бележник и химикал в ръката си и си напишете мечтите. Прекрасен ден, аз съм доктор Юлиана Данаилова и ви пожелавам Господ да благослови вас, домовете ви от род в род.